Газбот. Какво това газбот мисля? Газбот да отида на ботъм. Ти ги нареждаш? Да. Окей. Нямаме така. Техният чугал идва. Моралес. Техният чугал ще игра с Моралес. Махай го. Защо си срещу нас, момци, бе? Трима човека, бе. Мах се. Мерси. Той да си при нас сега. Бомба. Ще има ли? Кажи кое. Тук на уния краката ни направи. Хайде бе, къде бягаш, човече? Ела ни хилни, бе. Не може да ни помощите много звук. Те го гонят, те ще го дадат. Кой ни е написал сори? Тъпо правим. Новата много тъпо направи в началото, че ти се бих там. Много глупо. Никоя нова в принцип няма да направи това. Гледай си, ако да чака на хел. Но пък когато чака на хел, се игра въобще никога им трябва да чака на хел. Аз не съм я играла, примерно няма сам какво да правя с нея. Вижте, ти се виждат водни по няколко човека и... Аз си взривих нищо. Знаеш ли да пробвали това е, че не взимат експириенса? Айде, Кериган да прибивам. Аз май взех стотинката. Взехме стотинката, да. Наго парче. Много да, ти не взех стотинката. Fuck you. Няма стотинка да аз. Бомба. Хайде. Е така бомба да ева. Махай се, бомбай. Няма нищо, виж от техните избихме доста от тия миньонки. Но трябва и горе да убием, тук не стига само много надолу. Как си ме научил по диагонал ги бягзиш? Трябва да отидеш повече. Айде тука! Заради трябва да си да се. Хилвай ни така. Така сме много добре с него. Кога? Когато има някой с нас, кой ни хилвай. Сядете им горе. Газва какво прави? Тях ли какво прави много интересно? Позор, катка. Нашата нова... Моля да е толкова зле. Другия тази бомба. Лигата ни... Казвай ми, де, когато е толкова наблизо, аз... Не мога да играш. Не играм се, че ще ви играм. Имам 6 книги. Ай, взимай ги. Напред тогава да вкарам книги. Имам 8 деда. Как се да взема това? Не сме напред. Новото нещо съм отправил, да. Много са добри скилите на Чо
И повечето с всички са ги дигали по 1000 пъти. Някакво разпределението е все по 33% на дигайте скорост. По 33 или по 25-6%. Някакво има много малък разлика между разпределението скорост. И при мен има някъде. Сега тук на това на левел 7 всички скорост. Махай си бомбата й! Израби ли на коса? Не. Чай взем камък. Без осма това. Малко. Ако много не спре да умре. Това беше без да искам. След стоп всичко. Най-добре да играят чо, защото Гал много го обиквам. Постоянно много го обиквам. За диета. И за дезета. Какво? За дезета и за диета постоянно много да обиквам. Да те обвинявам, че ни за тебе години. Той е по-лесен за игра, това. Какво? Той игра е по-лесен за игра. Никъде се учи на бос. Притиснали сме го, дай. Бомба дай. Не там ли си? Не си там. Ето е толкова ето. Ще ви дам да ларва. Бомба! Убий го, давай. На всичкото отгоре взехме и това. Имунитет. Мръдни леко. Зет си. Браво, котка 15. Ма сега ни трябва да умираме, разбираш. Ще много лошо да умрем. Аз ти ги давам, бах. Мини отдолу няма никой. Това съм това добре. Но някой да ни пази към минутите. Аз пазя. 15 е много, не трябва да по много сега. Давай ги всичките. Можеш само 5, защото те бяха дали вече 5. Ай, ти Следващи ти направим за още една атака, видиш? Да. Само аз ти си я напрекна. Ма сега имам за още една, директно. От свърши тази направо даваме за следващата. Ми ще пазим тук. Направо стоим тук и чакаме. Най-добре, ще имам 12. Аз пазам. Имам и ери вече, запомни го. Да, и аз имам ери, не знам, че имаш ери. Не се видя всичко имам. Всички имат ери. Сега ще се върни пера. Аре, изстреляй го и това топче. Ти напада там, айде, идва. Кой идваш? Пирата идва. Знам. Давай го. 12 трябва, имам до 12. Те направо ще ебем майката, представиш си? Не, малко ни баха нашите. Не са колкото ни е тяхната. Ето ми иска вече гробния ход. Ти иска да е. Бомба. Защо е това ера? Не знам. Не знае. Заради бомбичката. Ще се ядосва и да ходим горе да пазим. Котите ни бият. Знам. Виждам. Бият ни. 1, 2, 3, край. Давай да ги отблъсквам. Така. Хюми. Та бомба нямаш смисъл. Карай. Нали можеш да ме увикваш постоянно? Има... Тя бомбата зарежда всеки 3 секунди. Върху кой се фокусирам? Или върху моралята. Хилър. Техният хилър.
Бомба няма ли? Има. Има мер. Айде, вашата мама. Бомба искам. Малко за да. Изпуснахме ги. Избухни ги малко. Така си ги избутахме. Давайте. Нямаме време за вас. Взимай парите, я си хора. Ото трябва още някакво стинг. Як ще даде? Но не ги вземате тези стинг. Да вземем там. Никой не е дал. Някой ще даде нещо спокойно. Той чугава не пази там. Докато пази чугава не вземем кампове в работа. Той ти защитим. Никога точно е, бе. Не знам. Заради това е тук. Та нова... Айде бе, коте. Мога да се затъм. Отдолу ни натискате. Не. Не стигна. Аз не видях къде съм. Вземем боса, не? Да. Бой се аера книж. Имам. Не мърдай. Ние го убихме с това ер направо. Забелязваш? Ние му вкарахме демидж. Доволен ли си? Да, сега мога убим тогава. Хилъра ли? Ако не използва ер, кажи. Няма мер. Ако той използва ер. Ер. Не. Ако той използва ер, да кажи. Защото аз не го виждам по много добре. Нямаме кръв. Хилъра ни е тук. Уби. Браво на нова, бе. Един път да се Хилъра ни е включи, тук. режа. Върви напред, Хилъра. Как го ритаме? Айде. Идвай. Имаме си хилър. Има мер. Просто го включвам. Да, на кораба също. Това беше. Те са мъртви. Тогава е мъртъв, хилъра и е мъртъв. И... Какво се строи? Да, нова колко биш изгледа. Ти не? Няма го строим. Ето.